Здравейте, приятели! Днес ще направим ревю на така нашумялата през последно време раница тип кошара. За да се убедим в качеството на този продукт, ние поръчахме един от нашите доставчици, за да видим какво може да носи и за какво може да ни служи. За тази цел напълнихме раницата с всевъзможни продукти, които са необходими на един родител, където и да отиде. В предното джобче успяхме да вкараме 3 шишета. Отляво и отдясно имаме по една бутилка с минерална вода и един термос. Вътре, в основното гнездо, ще ви демонстрираме какво успя да влезе без никакви проблеми. Имаме адаптирано мляко, два броя болтита, лъжичка и виличка за хранене, 24 памперса, кутийка за залагалка, мокри кърпички, 2 пюрета, отделение за репелент и още едно отделение за слънцезащита. Какво прави този продукт толкова уникален и различен за разлика от всички останали бебешки ранички? Именно възможността му да се превърне в кошара. Как става това? Имаме задно отделение, което когато го отворим напълно, то се превръща в легалце. Имаме подложка, мекичка, която поставяме най-долу. И два телескопа с магнит, които вкарваме в съответните отделения, за да придобие самата кошарка стабилност. Ето от едната страна. Ето вкарваме и от другата страна. Не очаквайте свръхстабилност, но едно удобно решение по време на път, по време на излет или където и да се намерят. Раницата е лека и удобна, изключително стилна, както за мъже, така и за жени. Аз всъщност съжалявам, че когато дъщеря ми беше малка, нямаше подобен продукт при нашите множество изгледи, разходки и почивки. Ако сега беше този момент, сигурно ще да си взема една и за мен. Ако и тази раница искате да бъде ваша, може да направите предварителна поръчка при нас. Ще имаме достатъчно големи количества, за да задоволим абсолютно всички нужди и цветове.